SkyTrack, официалният вносител на японските трактори с марка Исеки за България, се отличава със своята модерна база от технологични и комплексни решения за всеки един от земеделските отрасли. SkyTrack представя на българските фермери модела на Исеки TG6370, компактен, маневрен, подходящ за по-малки земеделски стопанства. Моделът TG6370 е практичен трактор, обслужващ нуждите на зеленчукопроизводители и овощари, благодарение на високостандартното си оборудване и голямата си функционалност. Моделът TG6370 е оборудван с 3-цилиндров дизелов двигател с обем 1650 кубически метра, който отговаря напълно на европейските изисквания за отделяне на вредни емисии Stage 3B. Мощността на трактора започва от 40 конски сили. Капацитетът на горивния резервоар е 40 литра, а максималната скорост 36 км в час. Тракторът е оборудван с синхронизирана трансмисия PowerShift с два съединителя с 24 предни и 24 задни скорости и задвижване на колелата 4x4. Тракторът разполага и с технология SmartShift за автоматично привключване без прекъсване на въртящия момент. Оборотите на независимия ВОМ са 540 и 1000 оборота в минута, като има и функция Max Start. Спирачната система е с мокри дискове. Навесната система е Cat2, триточкова с 2 двойки двойно действащи хидравлични клапи, като максималното тегло на повдигане е 1270 кг. Капацитетът на хидравличната помпа е 75 литра в минута. Тракторът е оборудван с джойстик за товарач. Моделът осигурява необходимия комфорт на оператора благодарение на рамкираните врати и големите прозорци, които осигуряват комфортна работа по време на всички метеорологични условия. Кабината е климатизирана, с възможност за филтриране на въздуха. Контролното табло е цифрово и показва всички използвани функции в момента на работа. Исеки TG6370 е с възможност за 360 градусова гледка, която позволява отлична видимост на оператора във всяка една ситуация. За повече информация относно предлаганите модели на Исеки, се свържете с официалния вносител на марката SkyTrack на телефон 0888 666 000 или в интернет на skytrack.bg.